Часът е едно никакво време. 12 без 15. Но понеже вятъра отихна по-рано от предвиденото, решихме да влезем естествено. Оп! Къде са титуните? Да не ме изсвятка в главата някоя. Отваряй чантата, съм пълно. Аз вече избягах на скалите, тук и няма. Идва, има. Аз ги виждам. Ето. Бре, фанато за опашката, бе. Ние на цели отжига. Това колко голямо го виждаш? То му да е литрина. Едно малко хубаво агри. Чакай, бе, чакай. Ех. Няма нищо ако. То там няма всъщност Има. дупки, хралупи. Има някакви работи. Нищо е, ти не можеш ли да го направиш. Тръгна нагоре, май. Тръгнем, давай. Той има. О, виждам те. Оу. С това май ме е до края аванса. Ехе! Това е тръска ли? Не. Чакай, бе. Иди и слага палеца. Не слагам палеца, бе, спокой. Такива грешки не правя, аз сами. Та въдичка не е виждала такъв зор, да ти кажа. Или ще изпръщи, или ще скъса. Аванса ми е до край по принцип. Их пак тръгна нагоре. Няма е с само го върти. Гледай какво става, човек. Откачи ли се, бе? Не. Качи ли се? Давай, върти бързо да не е там. Стига, бе, брат. Стига, де. Това е хубава риба. Доста хубава риба. Най-после невероятен рофус. Най-после! Ето. Напускаме острова след няколко часа. Съм предоволен, защото отново улових риба, която не бях улавял. Не е в такива размери. Всъщност това ми е най-голямата риба по гръцките морета, уловена до момента. И като килограми, и като размери. Затова във всеки един удобен момент на вода с каяк. Благодаря и до следващия път.